В която тя изобрази нашият апостол, българското знаме, което беше всъщност българското знаме, тя го изобрази единствено цветно, а всичко останало беше черно. Купили шпеко салам на деликата житница и се почва. Отвори, затвори, отвори. Шпекови салами от деликата. Искаш ли да се видиш по телевизията? Тя беше отличена за нейната творба, в която тя разказваше и задаваше въпроса въобще към целия български народ, независимо къде се намира той по света. За това... Живи ли се? Можем ли да чуем? Пред мен ние сме в... на които руската армия осъществява много от плащане. Възможност за покупки на изплащане и безплатна доставка с... Maybe I just need one.
вече утре. Капитан Соня Панкова, директор на Националния военно-исторически музей. Ott olvassuk a Szent Irás című műsoromban, és a tegnap, ahogy mondottam, ma arról fogunk beszélni, hogy mit is jelent Noénak az áldozata, ahogy oltárt épített az arrak, vett mindenki. Végén ez a jelenet, és ez nagyon sok fontos üzenetet tartalmaz. És ezek közül szeretnék egy párat megemlíteni, és ezek közül az első, az az egyszerű tény. De 4,53 de bani pentru un euro. Leul atinge astfel minimul ultimelei luni în fața monedei euro. Авария започна честването на 3 март пред паметника на хана Спорух и косницата на загиналите руски войни в Габрич. С тържествено слово кмета на града Йордан Йорданов по други страни в Габрич, по случайно празник на страната. Той отправи думи на благодарност.
ție mi se pare, cum să zic... Și după aceea, sigur că am rămas uimit aflând că există contracte prenupțiale. Asta da, asta... Mă, băi, stai... Sunteți cu Radio România, actualități în direct și online, ne puteți asculta pe site oriunde v-ați afla în lumea asta mare și vorbim acum despre muzică. Stand By Me ascultăm și pe Ben E. King, cel care nu a intenționat niciodată să-și cânte propria compoziție, ci a dorit să o dea trupe. Oh,